за трета маса. Ай, махоля съм, но как гунгос мангела, кайто чеки сао си му. Шоски, сума е сахар топъл. Thank you.
благодаря на него, нека да сте живи. Ака на мъщун ма са саки жене, са стъда като мангалото му! Са стъд! Аде бе! Черпани, мърпани, казанчи, стара за гора всичко като е! Аре са стъргат по-думен си Каспен Баку са месо с течете сте! Айде дай-ка, чата му иди! Пошналава, маратха да разходи на паме да густе, пошналава, са стъни лава да гърна! Давай, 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 давай! Как би се осъйбим, ба? Са суйка! Бела корък, течеки на мукава! Е, бараки да жам пръсто. Аше е бараки, аше е жам пръсто. Жам пръхат, не е проблем.
жукер. Давай, давай, няма време, давай! Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Manga Mateo, veo tu
sugar, tu sugar, la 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 Direct no, direct no, momentamo te dichiaramen. Direct no, direct no, momentamo te dichiaramen. Momentate si come, sa ci vino io, mica te dichiam. Momentate si come, sa ci vino io, mica te dichiam. Momentate si come. Necate paion, zer, zer, e dusman nenge, zer, zer, e dusman nenge. O tsore manusha, o sukar jibinenda, a o barbale, e pari pozinenda. O tsore manusha, o sukar jibinenda.
Ciao, signore!
Антонета, ефермерка, дала ти ги сега нека това са сте вести. Сомай са! Само сина тум навигайте! Ай, мога ги кара каза рома. Sensin her yerde bu başa.
Кунси. Аз ви като мара парас да е, парас не е тук, му калас нън. Сито... Аз ви като мара парас, мара парас. Ми ви фана друга принц, не е некой тоз са стилисти. Самай са ми ви. Ай, оти лунги, долината на болците. Най долината, а долината на чакалите. Ай, изписало ми бе фанайте долината на чакалите. Ми ви фана, оттанаш ви са на Балкани, че аз останай са как чеки.
Сълски ровни. Съборска, аз ще ти каваме. Полицейна, бро, нека това са сте вести. Съмай са! Дески слушки! Продължение!
acum și tu ai militanți. Ai cum și că ne casti ce ai de la vesetă, neca ta asta stiu ești. Hai de cată mă arpară, vezi de multe muzică păgată. Mă gătăi vă rămâs că rămâne de la 30 ani, neca ta asta stiu ești mă gătăsa, o hudosă, pe să desesă. Asta a fost cu ceai. Te dise, neca ta asta stiu ești mă dat pur în ușă, pe să presa, pe să desesă. O que é o que é música ali que cheque? Ah, tu chora. O que é que já tomou de descende? O que tá? Ali casa. Não, não tem que chorar. Mexe com a mexe. Ali casa o regra para os. Ade, ade. Aí te la hosti chega lá, mamo desce. Vai se. Olha o meu mexe dois toca chuto três. Liga tudo. Decât asta stii vestii. Bără, șipca! Dorinatul la ceacaliti! Faci-o fără, pe decât-i! O să vă zăiați mă, o să iei asta! Dai și pe-a mărânii! Алиси!
Кот си дари ласки му кука, дат си ги му дари дупос. Е, специален поздрав, е Медковски рубеки. Аше, чекай. Давай. Продължаваме с Даря. Котци дари лоски му куба дари дубос. Съставо варен дуба дар танци ги. Айде! Изи! Изи, цки пей! Бъде деси, а пинси. А, Фрето, нищо ни гледа. Ай, шутка. Давай, ей! Арео, как они сосат?
Ой, шест. Ей! Чекай, давай. Паши ща. Най-красива на света, цяла купа на шата. Всички гребе да случи, най-красива на света, цяла купа на шата. Всички гледа да случи, много слата е на ми. Барвали, барвали, най-купа най-лъпши. Подай подарък. Пари се, и се! И се, Майо, лаката! Майо! Е! Майча! Аз ще му штърма дарил по смателата ни гайдо. Айде! Айде, и се! Майо, подъжене, мъжка! Пък аз и... И после къде дарил по си. Е! Шапашки! 20! Аналисия е жалтро! 30! 40! 50! Кишека! Пакази! Саваре хар каде ске хай парси нгердо меван меман га хал хар пар пар докажи се братко коси ар ко кадо до пасаре ска гена шатро се ма присе присе кадо пасено 70 80 ики чека пак ади ленгири Manusha,
20,
30, 40, 50, кичер! Еее, на шерпан! Здравейте ти! Еее! Обегалото ще кема за лазерова! Еее! Ай камер ту стан, искай камер во пол! Искай камер на магазинка! Бега ми! Искай камер на магазинка! Ари, че не чина! Я дашка на кири! Я и шуна! Четири грама! Дамца сте вести! Ники чека, продължава, после ще да пари ти! Тезката параз. 4 грама ченече, о, колко дис? 10! 20! 30! 40! 50! 60 ля! 70 ля, шо колко диси? 80! 90! 100 ля, шо колко дис, мангела? Къзна лъжки, а бега лъжки чеки! Е, за стеля черпан!
Давай да напасите, Карла! Йес, кичека продължава, ви виша на кей, за залба! Йе! И кичека продължава! Събираш Коски, Николас Призоманда! Айде! 4 грама чайния! И 100 лева! 150! 200! И моя чайна! И първали! Йее! Кичека предназвай да кушки чай пичала! Йее! Лейле! Така ми се плава! Кай ору е почини Рашко, зви? Рашко! Мангалата на кате! Като мангалата! Като мангалата! Рашко, скоро мляса! Шишто давай, Мангелово, как? Кичегайски да подлъжава! Ей! Кичегайски да подлъжава!
случва. А бе, конци, че си млакият, а още му е малко му дали да бъде. Лено, айде, ти сна. Айде, Елена, дари да бъде. Пенеселия човек, Елена. Ки чека от тази си. Мекара, аз пращам парите. Кай си как харингач? Си как харингач? Ай, шина, бе. Имели каски чедани дова. Ау, 10 лет шила. Ки чека? Пусти мага, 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 мага,